Здравейте, бдинци, лове, титани! Посетителите имаха възможност да се докоснат до специализирана военна техника на служба военна полиция и специфичното въоръжение и екипировка на силите за специални операции. С днешното събитие се опитваме да продължим една добра традиция, създадена от Министерството на отбраната, именно кампанията Бъди войник, която беше през изминалите години, защото чрез нея ние придобихме доста добър опит, популярност сред младежите и те имат голям интерес към военната служба, за да могат тези всички младежи, които са около нас, да се запознават с първо, че има българска армия. Ние сме на средното отдалечено място от военните формирования и за нас в град Видин е празник всяко военно присъствие тук, да влязат в личен контакт с курсантите от Националния военен университет, да се уточнят въпроси, които ги интересуват и да взема своето решение за кандидатстване в военни училища или в структурите на българската армия. Курсантите от Националния военен университет разясняваха на желаещите да постъпят на военна служба спецификата на обучение и им помагаха да се ориентират и да изберат подходящата за тях специалност. Имаме страшно много специализации в Националния военен университет, което означава, че за всеки има нещо и на всичкото отгоре това е държавна работа. Сигурно, след като завършиш курса на обучение, излизаш и работиш, което е нещо, което е много хубаво и има реализация навсякъде. Отваря много вратички и военната професия има бъдеще. Интерес за учениците предизвика и възможността не само да се докоснат, но и да се снимат за спомен с бойно въоръжение от всякакъв калибър. Водиме любопитството ми към оръжие и към армията като цяло. Аз съм много голям любител на военна техника, на оръжие и на всякакви такива неща, свързани с армията. Истински фурор предизвика демонстрацията на строеви похвати от курсантите в Националния военен университет. Програмата завърши с изпълнение на фолклорни танци.